Здравейте, здравейте на всички. Здравейте на всички. С това много кратко, бързо видео ще покажа много бързо. Здравейте на всички. Това кратко видео е за Дейзи. Много бързо ще покажа и ще ви кажа защо не си дадох, защо въпреки че съм регистриран, въпреки че имах 12 часа, моят линк преди старта, аз не го сложих никъде в групите, не го пуснах, както казах, че ще съм един от първите в компанията, които са пререгистрирани. Така, ами причината е защото сайта не работи както трябва. Смарт контракта работи абсолютно перфектно, но сайта, който ние трябва да наблюдаваме какво се случва, не работи правилно. И ето, може да видите, че значи аз имам така тези първото е 100, 200 и 400. Тези съм закупил, но те не работят правилно, не ги отчита. Не отчита, че ги имам и искат още един път да се плати. Така, когато видях, че не работи както трябва и затова не си сложих сайта, затова направих не си сложих и линка, затова и за това не си дадох и линка, защото знам, че това ще направи много проблеми на хора, ще опитват да плащат и ще им взима само това. Ще им взима комисионни за да захранва блокчейна и хората ще загубят много пари. Така, другото, което е ние... И това е причината. И тъй като сайта не работи добре, има някои, които промотират тяхните линкове. Аз моя линк няма да го промотирам, защото знам, че има хора да загубят пари. Това не е моята цел. Така, и какво друго? Така, ние целият нашия екип, това са 4 човека от мен нагоре до компанията, решихме няма да промотираме, нека всичко да тръгне, върви както трябва и тогава тогава ще започнем, когато имаме от Едуард зелена светлина, че всичко е наред, ние ще видим и тук нашия сайт как е и тогава ще започнем да рекламираме. Значи аз съм в един много силен екип. Тези, където сега се включвате и сте вземали някъде от друго линка, това ще се върна на тази тема за секунда. Значи, защо го правя това нещо? Ванка, не ми до тебе сега, брат. Ванка, моля се, брат. За биткоин не говори, че защо пада. Това е друга тема. Така, значи, за тези, които... Само искам да ви покажа нещо, но сега. Значи, днеска ми писаха 6 или 7 човека днеска ми писаха 6-7 човека какво става, защо нямат спилова в матрицата, след като им е обещано. Хора, първо, за да ако вие се регистрирате на някой друг с линка, после питат и мене. Това е като да поканиш една жена на вечеря и да игнорираш друга и после да искаш да ходиш да бунга-бунга тази, където си е игнорирал. Това е същото. Нали? Значи тук трябва да има това едно безочие, една арогантност. Не може да се... Това е като лятото. Лято на хората, им дадох пари да се включват в бизнес, се включиха към някой друг и после ме викат за помощ, аз да им оправям бакиите. Не може така. Значи, няма да имате спилова. Всички тези, които се включвате сега, докато не тръгне платформата, няма да имате спилова, може да загубите и пари, защото платформата не работи както трябва. Платформата не работи както трябва. Аз с нощи, само за секунда, така, с нощи бях на Zoom
ето може да видите на тази, тук е в Global Team, така, това виждате ли? На средата съм аз. 20 човека, даже направих и в групата TRX Mind Contract, която е моята група, там пуснах лайв, като бях с Едвард, тук горе това е Едвард, това е Джени, която е от моя екип, така. Значи, той обясни, между 5 и 7 дена ще отнеме всичко между 5 и 7 дена ще отнеме, за да го оправят. Нали? Това в момента не работи. Вижте хората какво казват. Аз, ето, вижте, затова не го давам. Виждате ли? Така, 5 пъти се опитала да се регистрира, нищо не е станало и 1000 трона са и заминали. Нали? Така, другото, което е, няма да има спилова, няма да получи, защото нашия екип или и другите, те също не работят. Не работят, защото няма защо да се работи, само хората се набутват да им се взимат парите. Комисионните ще се вземат, но хората няма да изкарат пари. И тук аз съм сигурен, че вече видях линкове се разпространяват. Сигурен съм, че има хора, които не им пука дали хората ще изкарат пари или ще загубят парите. Просто е важно за тях да вземат комисионните. Разбирате ли? Това, който гледа това видео и вече се е записал в Дейзи и няма никакъв спилова от никъде, така той ще види, че това, което му се обещава, не е така, защото те не работят. Никой не работи, само някой комисионерче да му вземе комисионните и така нататък. Това не е моята задача в този бизнес, защото аз вярвам на Ендотек и вярвам, че всичко ще го оправят. И когато тръгне, тогава ще дам старт. И тогава, когато тръгне всичко ден наред, да съм сигурен, че хората ще получат спилова и хората няма да губят пари, тогава ще го дам. Това е причината, защо не си пуснах аз линка. На тези, които искаха да стартират директно с мен, които ми вярват, и на тях им писах и им казах, няма да ви дам линк, защото в момента програмата не върви както трябва. Аз трябва да съм абсолютно убеден, преди да си дам линка на някой. Мога да го дам в момента само на хора, които знаят какво искат да правят, но пак се опитвам да ги разубеда. Защото в момента няма никакъв смисъл. Дали ще е сега или ще е една седмица, е по-добре се една седмица, защото е гарантирано, че няма да се загубят пари. Така че който иска да стартира, но се отказал, защото нещо е чул или не видял, че аз не давам линк, да изчака няколко дена или направо да ми пише, да го знам, че той иска да се включва. Така че това е причината, поради която аз няма да си давам линка. Така, над мен има в компанията 4 човека. Целият ни екип е около 150 хиляди човека, като моя екип е най-малкия. Моя е около между 1300-1500 човека е моя екип. Нали? Моята международна група, афроамериканско-карибския ми екип е 1100 човека. И оттам нататък, така нататък. Келт Матизен има 25 000 човека, Джени, тя има между 25 и 30 хиляди човека, Шон Белова, той има 120 хиляди човека, защото това е човека, който е най-отгоре в Торк. И след това отгоре е Едвард. Но Едвард е собственик. Значи от мен има 3 човека и този целият екип, от който ще идва спилова, ние се разбрахме, никой не почва да работи. Никой не работи, защото няма смисъл да се набътват хората. Така, това е за Дейзи много бързо. Аз вярвам в компанията, но за сега линка си няма да го давам на никой, защото няма смисъл само да се взимат комисионите и после хората да загубят пари. Това е причината. Ще го сложа това видео, за да се знае защо не си давам линка. Защо не си го давам. А иначе аз имам плащанки. Ето, ако си отворя волета, така, ето, Bullrun, това е моят юзернейм в Daisy. И обаче, ако си отворя, момент, само тук е така да направя, ако си отворя волета, ето може да се види, сега ги изтеглих 40 000 трона, сега ги изтеглих от волета, защото няма да ми трябват в следващата една седмица. Така, вижте, това е цялото ми, нали, 0 на 7
януари съм регистриран. И на 7 януари съм си платил, са ми изтеглили тези стотия, където трябва, нали, съм така. След това има 3 дена. 3 дена преди старта. Така. И след това, ето ги тези, това са тези 200, след това има, тези 200, след това има 400, където са платени и всичко останало нагоре са мои начисления, но това е от компанията. Виждате ли, ето тук. Всичките тези нагоре, това са от компанията. Всички тези, това са от хората в матрицата, които са пререгистрираните под мене. Аз съм много нависоко. Под мене, които са пререгистрирани. Така че следващия път, когато някой се регистрира отдолу, тези всички хора ще пълнат матриците. Но за сега сме спряли. Ще изчакаме. Ето ги виждате колко много плащанки имам и така нататък. Както казах, рефералния си линк никъде не съм го слагал, и специално пък по български групи и такива, да се закачват хора и да плащат. Това не е моята цел. Аз имам достатъчно хора имам. Виждате, че този път не съм го и рекламирал много силно в български групи. Казах, че ще се бъда пререгистриран така и така, защото малко ми идва в повече да се разправям с такива неща. И не с такива неща, ами с другите неща. Нали? По-добре си работя с хората, с които работя дълги години и който иска българин, нека да се включи. Нямам никакви желания да промотирам, да правя вебинари с българите, с нашите хора, защото винаги им е нагрешно. Както и тези сега. Тези са днес, където ми писаха, регистрирали са се при някой друг и ми се обаждат на мене да ме питат за помощ и какво става, защо нямат спилова и защо им изчезват парите. Към който са регистрирали хора, когато се давате рефералния линк, това е отговорност. Отговорност е хората, които през годините работят с мен, знаят, че аз винаги отговарям на телефона, без значение в колко часа е през нощта, през деня, винаги отговарям. Но за хора, които не са вече директно към мен регистрирани, въобще никакви чувства нямам. Край, финито. Така. Който иска да се регистрира в Daisy, нека да изчака 5, 6, 7 дена, когато тогава да ви пише и ще му дам линка в точния момент, когато трябва да го дам. И да съм сигурен, че ще изкара пари. Окей, това е за сега. Много бързо. Набързо това е, което исках да кажа. Тук отидем на Funds. Тя не работи добре платформата, защо трябва да ви давам линк, за да се не бутвате, да ви взема комисионните. Така не, това не е така. И така, окей, това е за сега, лек ден и каквото и да правите, бъдете успешни. Чао.